И здравейте хора, I'm the Queen. Днеска играем Skywars. Тук съм взел някакви блоклита и гледам някакъв побойник, който се опитва да ме стреля с нещите. Ти побойнико. Къде е той? Да не го убих? Нещо такова. И да не са повече неща за мен. Глупави неща за мен. Така. Тук има. Нищо ли хубаво с нея оставя? Петилаше господин. Знае, че ще го убият, па се занася. Та-та-ра-та. Там няма никой. Хи-хи-хи-хи. Та-та-ра-та. Имало е някой. Та-та. И го виждам още. Или па не. Покажи се. Той е за стената, той е хакер. Знам как и аз да хакерствам така. Гледайте сега как се хаква игра. Не могат да ме убият като са на хъп. Но аз мога. Падна. Мале, колко хора. Добре ли, какво? О, да, бейбе. Яките брони. Бързо към средата, обираме нещата и ги почваме в главата. Не съм слаб, ще ви покъртя. Адиос. Един бутнах, остана другия. И другия бутна. I believe I can fly. Малко позорно умиране. Какъв е той, бе? Някакъв невидимка. Ей! Само стрели и лъкостав. Так. Никой друг да не ги вземе. Има 5% шанс, ама с късмет като моя всичко е възможно. Мали. Казах ви, че с късмет като моя всичко е възможно. Не. Няма вземи шеките неща. Не. Чекайте да се бият. Ще открадна победата. Вече не ми се бе. Вече се стегам. Кой искаш бе? Гледайте сега как ще ви попукам на Skywars. Поне една победа ще направя. Защото съм про геймър. Про. Но я стега бе. 100 пъти. Якидаторски айтъми. Якидаторски айтъми. Iron Mage. Ма имам втори. Сега гледайте. Няма блоки. Оня ще го вземе.
И няма да ми вземеш чест. Иронито меч. Тук видях, че има някой. Той взел блокитата. Той взел блокитата, бе. 3 блокита. Сега какво ще ги направя? Та-та-да-да, бум. Хи-хи-хи. Аз ще съм си тук, ще си убирам някаките неща. Опа. Ледър бронята не е яко нещо. Айрон на гръбник може да се зарадва. Но аз искам фул айрон. И така вече е добре. Сайра вече в ръка, ще ви покъртя супер. Гирчок на хоризонта. Лък на хоризонта с много 40 стрели лък. Отивам на покрива да патрулирам. Взех ли лъка? Не взех лъка. Аз обрах май всички честове тук. Вече да. Имам снежни топки, които ще си заредя. Само туника някаква ми трябва. Там бях. Ето един. Победих! Акто БГ е прогеймър. Това не трябва да го забравите. Прогеймър! Алката БГ Прогеймър. Алката БГ Прогеймър. Той е професионалист. Майнкрафт мастър. Майнкрафт мастър. Снежни тъпки хвърля той. Къртиви в голям двубой. Слагате ми блокчета, скачате ей така и гледате да не паднете и да не ме убиете като куче. Не е здървената керка, гледай какво си имам аз. Си имам по-яка. Убихте се. Мале колко сте зле. Хи-хи, айде оцели. Ох, прасна бе. Де стигаш, ще ме убиеш. Убиха ме. Убиха ме. Не са, победих. Тези са еднакви скинове. И т.е. кой иска да се димне там горе, не виждам никой. 100 пъти в един и същи мап. Якия мап. Супер мап с дървен меч, айрон меч. Няма значение, защото съм 5. Защото съм 6. Айрон меч. Стоди меч. Супер сън. Бързо към средата. Чупя си главата. Никой да не ми пипа чест. Бут. Той е АФК. И ще се
възползвам от това. Хи-хи-хи-хи. Възползвах се. Там няма никой и бързо към средата. Никой не вижда да ходи до там. Значи ще ги прибия от там. Хуп. Грабим сега. Добре, тук доволен. Много доволен. Да, фулайран съм. Готов. Сега съм най-доволен. Мога ли да стана още по-доволен? Ей, този че ще ми каже. Този тук няма. Знаех си. Ей, айранкерка също съм. Само този ще го взема и така да си го има. Шегувам се, ще взема още няколко. Ето така. Още един. Опа. Трябваше да си взема и дърво. За диамантен меч. Дай са. Време да ги изкърти. Сега гледайте как се прави. Взимате малко дърво. Днес ще ви науча как се прави диамантен меч. Малко дърво. Малко крафтинг. Малко такива. И малко меч. И малко готови сте. Само гледайте. Идва някакъв човек. Хванал съм айрон меча. Един диамантен меч. И ги почвам някакви натроската. С моите... О, този малък. Не! Бехме останали само двамата, тримата. Така хора, надявам се епизод да ви хареса. Така дайте палец нагоре, не забравяйте да се абонирате и чао!